Мога ли да си взема така куфара? Можеш. Стига да не вариш същото време... Не. Чай сега куфара не трябва да ти от другата, бе, бат. А? Нали един път силна, един път слаба. Грешка, да. Ти сега... Щех да стрелям с десната. Още един път. Ма гледам тази вика, какво ще правиш? Да, той иска да... Да, само ще си Да има схема. Да. Да, shoot and load and make ready. Shooter now ready. Ready. Stand by. We'll finish unload. Show clear и clear hammer down holster. Време 6:78. 6:78. Double alpha.